Ето надолу слязохме. Второ клипче правя, защото съм много впечатлена от чудните мостове. Сега ги давам де-факто от друг ъгъл. Отидох малко надолу в гората. Ето къде съм. Тук също е много красиво. И всъщност правя клипчето от примерно от 50 метра. Нали? Аз съм на 50 метра отдалечена. Ето тук в гората съм. При реката. И ето какво представлява. Просто хората са като мравки. И... Наистина съм без думи. Няма какво да кажа. Няма какво да кажа. Не. Шок. Ето къде е израсло едно борче тук. Тази огромна скала. Огромна, ето. Водата е много бърза. Препуска. Много е пълноводна реката, много. Ето сега по реката и към скалата. Айде, милички!